Бугарија на 4 април ќе има општи избори. Овде во Софија разговараме со господинот Димитар Ганев, директор на Институтот Тренд, кој се занимава со истражувања од сферата на социолошките и политичките истражувања. Господин Ганев, благодарам за подготвеноста да разговарате за Zoom МК. Вие, вашиот институт, правите анализи и истражувања од сферата на социолошките и политичките состојби овде во Бугарија. Можете ли да ни направите една анализа? Што се случува или кој е распоредот на силите во Бугарија пред најавените избори во април? На първо място, основните политически сили в България, имам предвид ГЕРБ и БСП, които бяха на предишните избори, продължават да доминират в нашия политически живот. Най-общо социологическите проучвания към този момент показват една картина на петпартиен парламент с възможност да влязат и още две партии, които са по-малки и са на ръба на парламентарната бариера. Проблемът е обаче, че и ГЕРБ и БСП ще имат по-малко мандати, по-нисък резултат в сравнение с миналите избори и съставянето на нов кабинет ще бъде огромно предизвикателство. Защото нито една от партиите няма да има самостоятелно мнозинство и даже чистата аритметика в момента показва, че дори и две партии пак може да им бъде много трудно да съставят мнозинство. Единствено, голямата коалиция би събрала повече от 121 мандата, колкото е нужно за съставяне на кабинет, но това изглежда почти невъзможно предвид отношенията между двете основни политически сили. Но иначе, пак казвам, според последните социологически проучвания, ГЕРБ запазва първата си позиция и вероятно първа възможност да се състави кабинет ще бъде дадена именно на ГЕРБ и на Бойко Борисов. Дали господинът Борисов може да очекува или да се надева после изборите со истите партнери кои што сега се во владата да се обиде да формира нова влада или ќе му е потребно да ја прошири коалицијата за да може? Той задължително трябва да разшири коалицията, ако иска да има мнозинство в Народното събрание, защото сегашните му партньори в лицето на Обединени патриоти, Обединени патриоти са коалиция от три партии, от три патриотични националистически формации. Тази коалиция обаче се разпадна в последните 4 години. И сега ВМРО, една от партиите, ще се явява самостоятелно на изборите. Атака също ще се явява самостоятелно, а третата партия в тази коалиция направи предизборен съюз с друга формация, Воля на Веселин Марешки. И в случая тази коалиция, която досега крепеше това мнозинство, няма да се явява в същия формат. Отворено става въпроса дали ВМРО ще успее да влезе самостоятелно Що според анкетите? Дали ВМРО ще успее? На ръба. Малко над 3%. В България парламентарната бариера за влизане в Народно събрание е 4%. Те са в момента 3 и нещо, 3 и малко. Зависи от следващите 2 месеца и съответно от активната кампания. Проблема в случая на социолозите, не само в България, ами във всички държави в момента, е, че очакваме активност, която е по-ниска от традиционната. И заради това много трудно може да се направи по-точна прогноза, коя партия колко ще има и съответно дали ще влезе в събранието. Ако крайната десница или националистите не успеят да влезат в парламентът, со кого Бойко Борисов може да състави влада? Значи другите партии, които ще бъдат в Народното събрание са Движението за права и свободи. Това е партията, която представлява турското етническо малцинство и не само в страната.
която ще бъде с традиционно стабилни позиции и ще има между 25 и 30 представителя в Народното събрание и има един нов политически субект, който се казва "Има такъв народ", на един телевизионен водещ, шоу-програма, дългогодишно, може би над 25 години българите го знаят от телевизионния екран, казва се Слави Трифонов, чиято партия в момента социологически проучвания я нареждат на трето място. Демократична България, която е коалиция от различни партии, от либерални, десни, зелени и така нататък, също ще има представителство в Народното събрание, но и партията на Трифонов и Демократична България заявяват, че по никакъв начин няма да правят коалиция с ГЕРБ. Изключват всякаква можност. Изключват на този етап всякаква възможност. Но ние в България сме виждали много, много пъти да се обещават едни неща преди избори, че няма да се прави коалиция с определена партия, обаче след изборите това се променя. Дали има шанси да се формира голема коалиция, в смисла ГЕРБ да коалицира с социалистите? Аз не изключвам никакви възможности, т.е. всички опции са на масата, но изглежда много трудно постижимо политически, защото и едната и другата партия ще имат огромни щети, имиджови щети от една подобна коалиция. Но, пак казвам, не изключвам. Вариант, за който не говорихме с вас, е невъзможността да състави нов кабинет и отиването на нови избори. Това не трябва да се изключва. Колко е та вероятност? Според мен е под 50%, но все пак стои. По-малко вероятна е, отколкото да се състави кабинет, но все пак стои като опция. Што е оно што ќе биде пресудно за бугарските гласачи на овие избори? Кои се тие прашања кои што најмногу ги засега гласачите? При нови избори след редовните ли? Не, на овие избори, што мислите, кои се тие прашања кои што ќе ги мотивираат нив да гласат? Некоја опција, кои се тие прашања? Невработеност, економски развој, што е она што... Какво мотивира българите да гласуват? Што е тоа најмногу што ги мотивира да гласат или да поддржуваат некоја политичка опција? Значи, големите две партии си имат така наречения твърд електорат, който винаги гласува за тях, независимо от обстоятелства. Това са ГЕРБ и БСП. В случая им по-интересно е новата политическа формация на господин Трифонов, "Има такъв народ", която основната мотивация да се гласува за нея е така наречения протестен вод. Защото те казват, ние сме срещу всички, ние сме срещу статуквото, ние искаме да изметем тези политически партии, тези политически лидери и съответно ние гласуваме, част от българите казват, ние ще гласуваме за тях, за да има някаква промяна и така нататък. Иначе и ГЕРБ, и БСП, и Движението за права и свободи си имат традиционно твърд електорат, който си гласува за тези партии. Формацијата на господин Трифонов, да. До која е веројатноста, каква е веројатноста тие повеќе биле поблиску до ГЕРБ или до БСП? Той казва, че е еднакво отдалечен и от двете формации. И от ГЕРБ, тоа значи дека тој е отворен со... Точно така, да. В случая... Можно е господин Трифонов да биде факторот кој што ќе одлучува кој ќе прави влада? Точно, значи има два варианта за съставяне на кабинет, най-общо. Едното е кабинет около ГЕРБ, другото е кабинет около БСП. Да се състави кабинет без участието на ГЕРБ и БСП е практически невъзможно. Практически невъзможно. Което означава, че или около едната, или от другата. Трифонов може да се окаже така наречения, както казват на английски, kingmaker. Този, който отлучува, да. И в случая той може да бъде в ролята на някаква форма на балансер, който да каже, нали, с тези или с онези. Да. Едно од прашањата за кои вие истражувате овде во Бугарија и се односите меѓу Бугарија и Северна Македонија. Бугарија не поддржа пред нова година преговори со Северна Македонија поради одредени резерви. Што говори јавното мнение во Бугарија околу таа позиција на бугарската влада?
ние сме тествали нагласите на българите спрямо отлагането на началото на преговорите на Северна Македония с Европейския съюз през декември. Тогава над 70% от българите стояха зад позицията на българското правителство. Не виждам условия и обстоятелства, които са променили по някакъв начин това мнение към този момент. Трябва да имаме предвид, че това не е само позиция на българското правителство. Това е позицията и на най-голямата опозиционна формация в България, БСП. И както преди малко с вас говорихме, кабинет може да се състави около ГЕРБ или около БСП. В този смисъл позицията на някои македонски политици, че ще има промяна на българската позиция спрямо от членството на Северна Македония в Европейския съюз след нашите избори, съвсем не бих казал, че е толкова вероятна. Защото сега те казват, заради ВМРО, заради нашето ВМРО, България отлага началото на преговорите. Само, че и ГЕРБ, и БСП са на същата тази позиция. И тъй като кабинет ще бъде формиран вероятно някой около двете формации, то вероятно позицията на България ще продължи да бъде същата. В този смисъл, ако се търси някакъв пробив в това отношение, със сигурност тези две партии ще искат Македония да направи някакви стъпки в определена посока, за да могат да кажат те, окей, добре, прави се компромис от ваша страна, сега и ние ще направим определен компромис, за да може да се върви напред, защото в крайна сметка и България, и Северна Македония са еднакво заинтересовани от това Северна Македония да стане част от Европейския съюз. Значи се нереални очекуванията на некои кругови во Скопје дека после изборите Бугарија драматично ќе го смени. Няма такава партия в България, нито от големите, нито от по-малките, която да казва, може би с Демократична България може би биха имали по-различна позиция, но от двете големи партии в България, които в крайна сметка около които ще се състави правителство, и двете са на позицията, която отстояваше България в последните месеци, а именно на отлагане на началото на преговорите. Клучни позиции на Бугарија се околу историското наследство меѓу двата народа. Зошто е тоа толку битно за Бугарија? Дори слушав и такви коментари дека тоа е и безбедносно прашање за Бугарија. Вижте, това е Македонија традиционен въпрос в България в последните повече от 100 години. И сега в момента интерпретацията е това е опит на македонците да правят някаква кампания срещу България. Така звучи това нещо, което не е съвсем коректно, но така се представя тук в България това. Од вашето искуство во анализите, што мислите, што е каде се тие точки каде што двете земји би можеле да се најдат и да постигнат? Според мен трябва да се направят компромиси и стъпки в тази посока и от двете страни. Много ми е трудно да дам категорично мнение, кое е това, от което Македония трябва да отстъпи, за да можем да вървим заедно напред. Все пак верувате дека се можни такви компромиси? Абсолютно съм сигурен, че е възможно. Абсолютно съм сигурен. И съм оптимист, че рано или късно, вследствие на мъдри ходове от едната и от другата страна, в крайна сметка ще се тръгне към този процес. Пак казвам, България е заинтересована от членството на Северна Македония в Европейския съюз. И не само на Северна Македония, а на всички страни от Западните Балкани. И тук трябва да припомним, по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз, един от приоритетите, за които България се застъпваше, беше именно членство на Западните Балкани, на страните от Западните Балкани в Европейския съюз. Това беше само преди 2 години. 18-та година. Господин Ганев, благодарам на... И аз благодаря за отделеното време и възможността. На мен също.